Драги старозагорци, припомням ви в момента светлата физиомутра на адвокат Любомир Денков от Казанлък. Известен в средите на партия ВМРО като Казанлъшката Кончита Вурст, а в циганския квартал на Казанлък като Любо Плондира. Занимавам ви с този човек по две причини. Първата е предстоящите президентски избори и слуховете, които достигнаха до мен, че точно този човек, Любо Плондира, който между другото е известен в Казанлък като цигански адвокат, в момента използва контактите си сред мургавия криминален контингент и купува гласове, мургави гласове, за белия арийски вожд Красимир Каракачанов. Обещавам на Любо Плондира, че ще преброя гласовете от циганските секции в Казанлък, дадени за белия арийски вожд и ще ги публикувам. Всъщност, обръщам се към тъпите ченгета да си свършат работата и да закопчеят поне временно за 24 часа плондира, защото то е ясно, не може да има мургави гласове за КК клана, сиреч за клана на Красимир Каракачанов, освен ако не са купени. Има и втора причина, разбира се, поради която ви занимавам а, така с Любомир Денков, казанлъшката Кончита Вурст, а именно, че два дена след президентските избори на 8 ноември в окръжен съд Стара Загора е делото, което майка ми води срещу Любомир Денков, срещу Кончита Вурст от казанлък. Сега всъщност аз точно по тази причина че на 8 ноември е делото срещу Любомир Денков. Го проверих какво прави в момента и мои приятели от Казанлък ми казаха, че е много заедно и купува казанлъшки цигански гласове. За Красимир Каракачанов, естествено, важно е за партията Майка, т.е. партията Меверео, Красимир да бъде на трето място и Любомир Денков да се представи като един много, много, много така почтен член на партията. Хавал да са мургавите гласове, но да се, така, да се върнем, да минем към делото. И така, на 8 ноември 2016 година трябва да се изправя срещу Любомир Денков в Старозагорски окръжен съд. Сега няма да влизам в подробности по хода на делото до сега. То се точи вече повече от година. Искам само да се обърна към председателя на състава някоя си Ромяна Тихолова. Госпожо Тихолова, депозирал съм обосновано искане за вашия отвод по делото. Моля, спазвайте закона. Искам да ви предупредя, че резултатът от делото ще бъде обнародван в сайта гласът на Стара Загора и да не се червите после и да се опитвате да се обяснявате, ма как не, то не било точно тъй, не било еди как си. Искам просто да спазите закона, да си ядете от вода и делото да се гледа извън Стара Загора. Благодаря за вниманието. А иначе ще следя за Казанлъшката кунчета вурст, какво прави по изборите в Казанлък. В кварталите там. Кармен и другия, големия, не му знам името, с... дето е заграден с стена на входа на Стара... към Стара Загора, има един голям цигански квартал, там върше в момента, ако някой го търси да го бие Любомир Денков, в момента може да го намери там.